Случвало ли ти се да знаеш, че трябва да реагираш, но страха да те блокира? Да виждаш несправедливост, болка или неправда и да се питаш: ама кой съм аз? Защо точно аз да се намеся? Бил ли си в ситуация, в която тишината ти е тежала повече от думите? Стиха за днес. Естир 8.6. Защото как бих могла да гледам бедствието, което ще постигне народа ми? И как бих могла да гледам погубването на близките си? Естир не е израснала като принцеса. Тя е младо момиче, сираче, отведена в Персийската империя, една огромна, многолюдна и чужда култура. По това време на трона е цар Асуир. Законите в Персия са били непроменяеми. Щом царят подпише нещо, никой няма право да го отменя. Именно такъв закон е подписал. Цял един народ, нейният народ, е обречен на унищожение. Естир е на най-сигурното място – дворецът, но едновременно е и на най-опасното. Да се яви пред царя без покана може да й коства живота. Тогава идва момента на избор – да мълчи и да спаси живота или да рискува всичко, за да спаси другите. Тя казва: как бих могла да гледам това? Естир не прави геройство от филм. Тя просто казва: аз не мога да стоя безучастна. И това стига. Може би и днес имаш нещо пред теб, което ти казва: не мълчи, не стой на страна. Може би Бог е поставил теб точно на мястото, на което можеш да бъдеш глас, сила, подкрепа. Не подценявай момента, в който сърцето ти те побутва към смелост. Понякога това е началото на нечие спасение, надежда или промяна. Ако имаш въпроси или искаш да поговорим повече по тази тема, почувствай се свободен да ми пишеш коментар или на лично съобщение. Ще се радвам да продължим разговора.